хубава идея. Следващия път ще направим третите симфонии. Защото така в творчеството на доста композитори са се оказали знакови и запомнящи се. И е хубаво да ги покажем всичките в един своеобразен цикъл. Не можем да кажем с точност, защото сигурно някои дори не са станали известни. Но да речем, че се сещаме за доста известни пети симфонии. Ще отговоря, както е отговорил Фуртвенглер, като са го питали коя е любимата симфония, коя му е любимата симфония от Брамс, той е казал тази, която работя в момента. Това е много хубав отговор и много музикантски честен. Самото дирижиране е достатъчно упражнение, пък ръцете, честно казано, служат само като израз. Те не трябва да бъдат самоцел. Постига се една техника, която е сравнима, да речем, с изработването на почерк. И оттам нататък писането вече не е целта да упражняваме почерка, това, което пишем, смисъла. Тоест, ръцете се превръщат в средство, не в цел. Ако те болят, смени си професията. Това, ако някой си го казва, е много тщеславен и място му не е в музиката, така че това е отговор на въпроса. Да се карам, никога не се карам на оркестър. Човек има право да изисква, може да изисква по различни начини. Бих казал така, ако съответният оркестър дава максимума от своите способности, колкото и големи да са те, или малко по-малки, но когато има старание, когато има желание да се направи музика, аз съм последният човек, който може да се ядоса на този оркестър. Единството, което може да ме ядоса е, когато хората имат потенциал и по една или друга причина, в момента не им е интересно или по някаква друга причина не желаят да го покажат. Но не мисля, че съм се карал на оркестър през живота си. Човек може да каже много неща и с тих глас, със съответните думички.